Днес ще си говорим за комфорта у домът и как една нова фирма променя начина, по който мислим за климатизацията в Несебър. Гост днес ми е представител на Несебър Клима ООД. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря много за поканата. Радвам се, че днес мога да споделя повече за нашата дейност и мисия. Преди всичко, защо климатът в семейството ни е толкова важен? Може би не винаги му обръщаме достатъчно внимание. Абсолютно. Климатът в домът влияе не само на нашия комфорт, но и директно на здравето и настроението ни. Когато температурата и влажността са подходящи, се чувстваме по-добре, спим по-спокойно и дори сме по-продуктивни. Особено в Несебър и околността, където летата са горещи, а зимите могат да бъдат изненадващо хладни, климатикът се превръща в нещо задължително. Вие сте нова фирма в региона, но вече се говори за вашия професионализъм. Какво ви отличава от другите на пазара? За нас най-важно е качеството на услугата и индивидуалният подход към всеки клиент. Не просто продаваме климатици, а се стараем да разберем от какво наистина има нужда семейството или бизнесът. Всяко жилище е различно, както и изискванията. Затова анализираме внимателно преди да предложим решение. Освен това гарантираме бързо обслужване, защото знаем, че комфортът не може да чака. Как протича един стандартен процес при вас? От първото обаждане до инсталацията на климатика. Обикновенно всичко започва с разговор. Клиентът се свързва с нас или по телефона, или чрез нашата страница. След това уговаряме оглед на място, за да вземем точни мерки и да оценим какви са нуждите. След консултацията препоръчваме модели, които са подходящи като мощност и икономичност. След съгласие, уговаряме удобен ден за монтаж. Работим чисто и бързо, а след монтажа даваме съвети за правилна употреба и поддръжка. Значи не е просто покупка, а цялостна услуга. Точно така! И след монтажа не приключва нашата работа. Предлагаме и поддръжка и ремонт. Клиентите ни могат да разчитат на нас целогодишно при всякакви въпроси или нужда от обслужване, защото знаем, че техниката има нужда от профилактика, за да служи дълго и безпроблемно. Ами за хората, които се тревожат за цената, трябва ли да се притесняват, че добрият климатик ще им излезе твърде скъпо? Добър въпрос! В момента подготвяме ексклузивни предложения и атрактивни цени. Идеята ни е, че качественият климатик трябва да бъде достъпен за всяко домакинство в региона. Дори и монтажите се стараем да направим на разумни цени, без скрити такси. Сега сме нова фирма, но искаме да спечелим доверието на клиентите с коректност и лоялност. А какво бихте посъветвали всеки, който се колебае дали е време да инвестира в нов климатик? Моят съвет е на първо място човек да помисли за дългосрочния комфорт и спестяване на енергия. Новите модели са много по-икономични, а и филтрират по-добре въздуха, което е важно, особено ако има малки деца или алергии вкъщи. Освен това, инвестицията в добър климатик се изплаща не само с по-ниски сметки, но и с повече спокойствие във всеки сезон. Прекрасно казано! Очевидно във вашата фирма има страст към работата и грижа към клиента. Очакват ли скоро местните жители някакви специални промоции или събития? Да, определено. В следващите седмици ще споделим подробности за ексклузивни предложения. Ще има както намаление на определени модели, така и бонуси към монтажа. Каня всички да следят нашите новини. Обещаваме приятни изненади. Благодаря ви за това гостуване и за всички полезни съвети. Убедена съм, че Несебър Клима ООД ще стане синоним на комфорт и професионализъм в региона. Благодаря и аз. За нас е удоволствие да работим с хората в Несебър и околността. Очаквайте още добри новини от нас. Това беше всичко от днешния епизод. Не забравяйте, комфортът у дома започва с правилния климат. Ще се чуем отново следващата седмица.